Здравейте, приятели! Вие гледате Отслабни с Мими, девети епизод или седма седмица от моята диета. Аз съм Мими и от 5 февруари 2024 година започнах диета за отслабване от 1400 килокалория, която ми беше предписана от диетолог. Който желая, може да ме последва и в диетата, и в този канал. От Коледа започнах леко ограничаване на храната и от 108 кг тогава смъкнах на 102,5 на 5 февруари. Какво постигнах през седмата седмица на моята диета? Започнах седмицата с 94,3 кг, а днес 25 март 2024 съм 93,5 кг. Или съм свалила 800 грама за една седмица. А за един месец и 3 седмици общо съм свалила 9 кг и 1. Губенето на килограми, както виждате, започва леко да намалява и това е нормално. Колкото повече време минава, толкова повече ще се забави и темпа на сваляне на килограми. Физическата активност тази седмица. На практика направих 7 от 7 пълни разходки, като в един от дните ходя на пазар в Урбасано, където правя малко по-дълги разходки през този ден, защото обикалям и пазара в Урбасано. Там намирам свежи зеленчуци, плодове и риба. Как се храних през седмицата? Храня се разнообразно, както всяка седмица, като се старая да включвам новия стоякъм в диетата ми. През изминалата седмица една приятелка ми се обади и каза, че не може да свали нищо. Тя ме помоли да изснимам ястията, които ям, за да се коригира и аз направих няколко дни за нея това. Но тя има да сваля много малко излишни килограми, в смисъл 5-6, а те се свалят най-бавно и по-трудно. Обаче, ако човек продължава да си хапва сладичко и шоколади, няма как да отслабни, нали? Така че, скъпа приятелко, надявам се да си се преборила с шоколадите през тези дни. И така, реших и на вас да покажа как се храних в 5 от дните на тази седмица. Така ще видите количествата и какво точно съм яла. Закуските няма да ги коментирам, защото почти не закусвам, или най-много един сухар да изям с едно кафе. Ще ви направи впечатление също, че избягвам хляба и ако ям от някое ястие в повече, то от някои от следващите ги изключвам или ям много малко. Старая се като цяло да поддържам някакъв баланс и разнообразие в храната ми. Тази седмица отново си набрах една торба с див чесън за салата. Така че продължавам с него, докато го има в горичката. И така. Ден първи. Обяд. Паста от чиме ди рапе или връхчетата на рапа. За мен беше без пармиджано. Плюс салата от див чесън или лявурда, както я знаете. Плюс един портокал. Вечерта. Салата от див чесън. Плюс един хамбургер или по-скоро това е едно кюфте, което е направено от 4 вида риба, сьомга, риба тон, риба меч и пастър. Купувам тези кюфтета от пазара, така че виждам как се приготвят на място те и съм сигурна, че в тях няма никакви ета и никакви добавки. И плюс една ябълка за десерт. Ден втори. Обяд. Една свинска пържола без мазнини, плюс няколко парченца дайкин, плюс 3 парченца от главата на Каталония или цикория, както я знаете, плюс една ябълка, плюс половин банан, плюс 2 ягоди. Вечер. Вечерта сестрата на съпруга ми даде малко хляб, направен с леща, за да опитаме. Не съм правила подобен хляб, но не ме впечатли много. Предпочитам да избягвам хляба в диетата си. Иначе тя каза, че го приготвила с червена леща. Ако ви интересува рецептата, пишете ми, за да я попитам и ще ви я кажа. Така че за вечеря имаше
задушени листа от каталония или цикория, плюс парченце хляб от леща, плюс едно малко парченце тофу, плюс една ябълка, плюс един портокал. Някои много се прехласват с това тофу, но честно казано, на мен въобще не ми хареса. Въпреки, че уж имаше ароматни треви вътре, но все едно, че ядох нищо. Въобще тотално го изключвам от кухнята ми. Толкова. Показвам обелката на един портокал, за да видите, че тя е повече от портокала, затова си хапвам и една ябълка. Ден трети. Обяд. Паста с броколи, без пармиджано. Пастата, както ще видите, беше малко в повече, но затова пък ядах зелена салата с едно малко парче пилешко месо, един портокал и едно кафе, което е задължително към обяда и е без захар. Вечерта. Салата от див чесън, плюс една малка свинска пържолка, плюс едно парче хляб от леща, плюс един портокал, плюс две ягоди. Четвърти ден. Обяд анялоти. Анялоти са типична паста за района на Пиемонте. Вътре пълнежа е от задушено месо с домати. Плюс пастата изядох няколко парченца цикория, една круша и три ягоди. Вечеря. Салата с див чесън и кисело мляко, малко пилешко месо, един портокал и една малка круша. Пети ден. Тук ще ви разкажа две рецепти. Едната е на обяда, другата е в яденето на вечеря. Обяда. Паста с броколи. Може би някой вече знае как се прави, но за тези, които не знаят, ще разкажа. Предварително задушавам на пара броколите, докато променят цвета си. След това може така да ги съхранявате без вода, разбира се, 2-3 дни, 4 дори в хладилника. За овкусяването на пастата, какво направих? Нарязах на малки парчета едно броколо, плюс чоканчето му почистено и няколко листа, ако са хубави, разбира се. Плюс две скалитки чесън. Изсипвам ги в тефлонов тиган, плюс зехтин и малко сол и задушавам да поумекнат малко. Количеството, което виждате, е за две пасти и половина. За водата вече съм разказвала как се прави пастата, но ще повторя за тези, които не знаят. Необходимо е първо водата да заври, след това се подсолява и най-накрая се изсипва вътре пастата, докато стане не много привряла, леко така корава. Италианците казват al dente. След това отцеждате водата и добавяте към задушените броколи в тигана. Разбърквате на огъня за около половин една минута и изсипвате в чиниите. Който може да си позволи, ръси отгоре пармиджано. За мен беше без. Тъй като пастата ми беше малко в повече, ядох само една малка свинска пържолка, една круша и кафе. Салатата я изключих. Вечер. Тази седмица природата ни дари с още един нов зелен продукт. Това е лувъртин или така наречените диви аспаржи. Те се намират и в България, но мисля, че българинът все още не е открил този много вкусен зеленчук. Тук той присъства в кухнята ни от около 20 години. Виждала съм го и в България, дори по мрежите на едно предприятие в Пловдив. Съветът ми е, ако решите да берете, не го правете в близост до пътищата, защото там е много прашно. Дивите аспержи са любимо ястие в района на Пиемонте, Италия, през пролетта. Тук номера е кой ще мине пръв да обере лувъртина, защото не остава нищо на другите. В продължение на няколко седмици ще се радваме обаче и на този зеленчук. Лувъртинът е влечащо растение и расте като храсти и похрасти или огради, където може да влече. Разкланя се на множество стъбла и расте много бързо. Дава добра реколта. Лувъртинът е изключително вкусен за ядене. Разбира се, той е един вид плевел, който не е полезен за градините и за
селскостопанските култури. Берат се връхчетата на влечащото растение. Късат се на около 20 см от върха. Само новата мека част става за ядене. Обаче има едно но. Когато се късат връхчетата, растението пуска нещо като бяло мляко. И ако случайно докоснете с дрехите си това мляко на откъснато връхче, остават петна под дрехите ви, които по никакъв начин не могат да се изперат с никакви препарати, само с билина, но тя събаря и цвета на дрехите. Така че много внимавайте, ако решите да си берете лувъртин и избягвайте да докосвате откъснатите растения. Ще ви разкажа как го приготвихме ние. Първо се измива добре с вода в ръчна центрофуга за салата. След това се слага за около 2-3 или 4 минути според възрастта на растението, колкото е по-старо, повече, докато поумекнат стъбълцата. Отсежда се от водата. В тиган се режат няколко скалитки чесън, плюс малко зехтин и плюс запарените връхчета. Бръкат се, докато промени леко вкуса си. В края на готвенето се изключва огъня и се ръси отгоре с пармеджана. За мен беше без. Може да се яде така или в комбинация с сирене или месо. Лувъртинът може да се приготви на омлет с бъркани яйца, които се прибавят към края на готвенето, като се разбърква постоянно, докато яйцата се запекат. Може да се направи и като вкусяване на паста, така както се приготвят броколите на паста. Само трябва да нарежете лувъртина на малки парчета. Друго, което аз не съм готвила, но със сигурност е много вкусно, това е ризото с лувъртин. И така, за вечеря имах лувъртин на тиган без пармеджано, малко пилешко, един портокал и една втора банан. Това беше моето меню в 5 от дните на седмицата. В другите дни имаше неща, които се повтарят, затова не ви ги разказах. Какво ще намерите в описанието на всеки епизод? Там ще намерите най-важните епизоди в моята диета, какво съм постигнала през седмицата и рецепти на нови ястия, които включвам към диетата ми. В първи епизод ви запознах с това, коя съм аз, предистория на моята диета, кога съм я правила за първи път и колко килограма свалих тогава. Във втори епизод ви запознах с същността на моята диета, която условно наричам диетата на Мими. В него ще чуете основните правила на диетата от 1400 килокалория, както и кои са разрешените и кои са непозволените храни. В третия епизод ви разказах подробно как съм се хранила през първата седмица и там ще намерите първото ми седмично меню. В готварския ми блог Cooking and Mess, готварство, бъркотийки, щуротийки, рецептите на Мими, можете откриете някои от моите рецепти. Разбира се, те не са за диета. Имам група във Facebook, която се казва също Отслабни с Мими, така че който желая да ни последва, може да дойде и там. Това беше всичко за днес. Бъдете живи и здрави. Бъдете добри, обичайте се, мечтайте, дерзайте, действайте. Всичко е възможно на този свят. Всичко може да се постигне с много труд, с много усилия и най-важното с много любов. До следващата седмица!